Здравейте! Днес ще си говорим за импланти. Какво представлява импланта, какви са неговите предимства в сравнение с другите методи на лечение и какво представлява самата процедура. Импланта представлява титаниев винт, който се поставя в коста и замества един или повече липсващи зъби. Предимствата на лечението с импланти са много, но от тях, че не се налага носенето на неудобни пластмасови протези, в сравнение с поставянето на мост, не се налага изпиляването на съседните на дефекта зъби, които остават абсолютно интактни, и високата успеваемост на лечението, което може да достигне до 95-96%. Цената на лечението с импланти е по-висока в сравнение с другите методи на лечение, но съпоставена с неговата дългосрочност е напълно разумна. Преди пристъпването към поставянето на импланта се извършва преглед, при който се преценява дали коста ви има достатъчен обем или дали има някакви други медицински противопоказания за извършване на процедурата. Ако е необходимо, освен задължителната ортопантомография, може да се наложи да ви се направи компютърна томография за съвсем точна диагностика. След обстойното планиране се пристъпва към самата процедура, която е абсолютно безболезнена, извършва се подместна упойка и като времетраене от порядъка на 30-40 минути на импланта. След поставянето се изчаква известен период, за да може имплантът да се вкости, така наречен период на остеоинтеграция, като срока за това вкостяване е индивидуален. В следващата фаза имплантите се възстановяват с коронки. В първата година след поставянето им имплантите се проследяват на 3 месеца, като се следи с рентгенография и се спазва за стриктното спазване на много добра орална хигиена.